Специален поздрав за Емилия. Запиши да я покажеш на баща си. Нейното име как беше? Тя е Виктория. Тя е Виктория беше. А това момченце е на Емилия. Трябва да кажа, че концерта беше посветен на Виктория, понеже е идеала моите, който съм ти нарисувал в мисълта. И тя беше муза да ме вдъхнови. От 2 години не бях свирил. Покрай тебе взех втората. Да ти чак строителни горките ни издържали на напа на през зимата на влагата. Така че чуете песента. Да, бе. Не бе, просто, нали, всеки си изгражда някой идеал. И аз от 10 момичета, ето наблюдавал живота, създавам един образ, който би ми харесал, за да пожизнено да живеем заедно. И да направим 3 деца, защото кой ще за такова... Кой ще насвири той чиплик големия, бе? Свири. Тези порти. Давай, свири. 3 порти за 3 деца, виж отделна порта за гараж. Специален поздрав за Емилия от Шумен. Нали от Шумен? От Шумен, да. Край къщичка малка стоеше жена, а до нея стояха те мънички деца. Край къщичка малка стоеше жена, а до нея стояха две мънички деца. Емилия, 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 върни се ти, Емилия, моите мечти. Емилия, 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 върни се ти, моите мечти. Чуй моята гитара, чуй моя глас, песента, която ти пея, е песента за теб. Емилия, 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 Как за едно мече? Емилия, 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 върни се ти, моите мечти, върни се ти, моите мечти. Браво! Още